защото предстои третата серия с участието на Рая Димитрова. Рая виждате в шести коридор, една от четирите състезателки в тази серия, по-скоро четвъртата по резултат, една 68. Ето я Рая Димитрова, едно изключително талантливо момиче, която съвсем наскоро навърши 16 години, само преди един месец. Състезателка започнала кариера при Силвия Киневска, а подготвяща се вече в последните години при Константин Миланов, треньора на Ивета Олова, на Десислава Димитрова. Това голяма част от кариерата и на Екатерина Тошева. Рая Димитрова, шести коридор, България. Битка за едно от четирите места на полуфиналите. Много добро начало за Рая, браво, чудесно се движи за момента българското момиче, иначе Мия От с страшна преднина пред останалите. Рая Димитрова в много сериозна битка, а иначе 11:44 за Мия От, която повежда в европейската ранглиста. 11:85 за германката Ане Бьокер. Рая в последните няколко метра леко поизпусна инициативата, но въпреки всичко успя да се пребори за третото място след 11:91.